Най-големите български хитове. Най-големите български звезди. Усилете радиото и чуйте Поп-Топ с Димитър Геновски. Поп-Топ. Здравейте, приятели! Това е началото на предаването Поп-Топ. Аз съм Димитър Геновски. За мен е удоволствие да ви представя госта тази седмица в студиото на предаването. Тони, здравей! Здравей! Дълго време, между другото, искам да ми гостуваш, тъй като ти си един от доста излъчваните изпълнители в ефира на Радио Зорана с твоите хитове. Преди една седмица си говорихме по телефона и тогава ти казах, че те са си се запазили във времето и въобще хората продължават да ги слушат. Така че радвам се, че имам възможност да се видим и на живо, да си поговорим в ефир, въобще и хората да те чуят от ефира на Радио Зорана. Да, аз ви пожелавам на добър час, защото съвсем отскоро и младо е това радио. И това, което си говорихме преди ефир, стана ми много приятно, защото определено на българската сцена липсва такава музика. Българска музика, която да е от, да кажем, 2000-та напред. Така че на добър час ви пожелавам. А ти какво мислиш за новата българска музика от последните, примерно, 1-2 години, защото изведнъж започнаха активно да се правят песни? Да, даже съвсем наскоро имах едно интервю, точно това описах в интервюто, че за мен, да кажем, последната една година започнаха да се случва така доста интересни неща. Има още какво да каже български изпълнител, със сигурност, но се радвам, че така се разшумяха и различни стилове, и в поп, и в рока, и в рапа, и хип-хопа. Така че много се радвам за това, че не само млади изпълнители излезнаха в различен стил и изпълняват различен стил музика, но като цяло и моите колеги, с които започнахме 98 и 9 година. Ами един типичен пример е Графа. Той точно не го доста промени стила в последно време и много успешно при това. Много успешно. Той е човек, който изключително много работи, много е талантлив и наистина доста хубави и приятни неща прави напоследък. Като заговорихме за изпълнители, които така упорито продължиха да работят през годините, тук можем да споменем и Миро. Вие имате история с него, той е създал интернет самота. И всичко било е на сън също. И още една песен в албума Прераждане, която се казва Само ден дори, тя е балада. Вие запазихте ли си отношенията през годините? Да, разбира се, но всеки е на някъде и честно казано не се виждаме. Не сме се виждали от доста дълго време. Както и с Галя само се пишем във Фейсбук. Не знам за съжаление или не, но тя не е в България, дълги години е в Англия вече. Дори не знам дали ще се прибира скоро, но общо взето така поддържаме такава връзка, Фейсбук връзка. Предполагам си слушала последната песен на Миро, Върха на планината. Да, слушала съм. Тя е много в негов стил, какво мислиш? Да, много в негов стил. Аз съм малко по-взискателна към него, защото знам какво умее. Не, песента в никакъв случай не е лоша, наистина е в негов стил, но на мен ми се иска нещо повече от Миро да видя, защото е прекалено талантлив музикант и певец и изпълнител и артист. Ето тук е интересното, когато се познава с някой толкова дълго време и го вижда в една съвсем друга светлина, че можеш да прецениш по съвсем друг начин, защото знаеш потенциала му. Да, от доста години се познаваме и както се казва, правихме заедно крачките на българската поп-сцена и просто наистина, ако говорим нещо за Миро, той е много талантлив. Всъщност, вие сте ние от основоположниците на модерната българска поп-музика. Айде да кажем, Дони и Момчил бяха малко преди Точно така, вас. те бяха преди нас, да. Но вече след 98 година и към 2000-2003 тогава вече имаше много силен период на българската поп-музика и вие бяхте едни от първите, които започнахте да правите песни. С много жар, с много, как да кажа, такова желание беше зародено точно тези години към българската музика и всеки се стремеше да прави хубави неща. Страшно много пари инвестирахме в много скъпи и красиви клипове.
които в никакъв случай нямаше никаква възвръщаемост след това, но просто имаше и точно този подем, който дори не те интересува дали ще спечелиш или не, просто инвестирахме много в видео, в кинолента. Тогава бяхме едни от първите, които започнахме на кинолента да снимаме видеоклиповете си. Което е доста скъпо. Което е доста скъпо, да. А тогава от какво всъщност печелиха изпълнителите? Нямаше толкова интернет. Купуваха ли се албуми? Печелише ли се от албуми или от концерти? От какво не, по-скоро от участия, както и до ден днешен. Както и до ден днешен. Участията са тези, с които изкарвахме пари. И всеки имаше някакви други ниши, в които работеше. Да кажем, нали, в случая визирам себе си. Аз озвучавам песнички към анимации от много години, включително и Миро, но той за съжаление само в Принца на Египет участваше. Той правеше Моисей, озвучаваше Моисей, музиката към анимацията, нали, не репликите. И така че това е другото нещо, от което, да кажем, аз лично се бях фокусирала, тъй като и това е моята специалност във ВИТИС, която завърших. Аз завърших специалността мюзикъл и това е другата ми любов, ако мога така да кажа. С малко ще продължим да си говорим, да си припомним сега някой от хитовете ти. Ти кажи коя песен да чуем. Нека всичко било е на сън. Добре. Докато
Всичко било е на сън. На Тони чухме в предаването Поп-Топ, тя е тук в студиото. Като заговорихме за специалността мюзикъл, всъщност тази специалност вече я няма. Какво точно включваше тя? На какво ви обучаваха тогава? Това са 3 неща в едно. И всеки един студент трябваше да има заложби за това да умее да танцува, за това да може да бъде добър актьор, нали, това става в последствие съответно, и да може да пее добре. Това са трите неща, които трябва да бъдат комбинирани, като съответно в музикално отношение мюзикъла може да стигне от рок-опера до чиста опера, както е в случая на Шонберг Летници, така и до поп. Така че мюзикъл е доста трудна специалност, защото съответно, нали, трябва да си се занимавал, пък преди да кандидатстваш, трябва да си се занимава общо взето и с танци, и с малко актьорско майсторство, и с пеене. Ти си била в балет доста дълго време? Да, аз дълги години бях в балет Сага. Момичетата, които може би познаваш ти и вашите слушатели, са Петя и Сашка, които работиха заедно с Руши Виденлиев. Двете сестри. С тях сме работили много години с трио Българка. Така че това е, може да се каже, първата ми любов. Танците. Ти така завръщаш се, направи нова песен, може би и Руши скоро ще последва твоя пример, като го споменахме. Дай Боже. Също той участва в нов български филм, чиято премиера мисля, че трябва да бъде през март, така че като актьор... Да, доколкото си спомням, той имаше още такива желания, докато правеше музика в България, искаше да следва актьорско майсторство и явно го е свършил това дело. И започнал да се снима. Аз разбрах за този филм и с най-голямо удоволствие ще го гледам. Аз вече го гледах, няма да издавам нищо по него. Цвета на хамелеона се казва. Очакваме и официалната премиера в България. Да си поговорим сега за новата песен. Тя е дуетна с Руд Колева, казва се Break of Day. Всъщност преди да си поговорим за песента, тъй като тя е създадена в подкрепа на фондацията И аз мога, на първо време да те попитам какво те мотивира да се включиш и да помагаш на фондацията, защото ти си едно от лицата и вече доста време. Доста време, да. Причината, че от доста време съм лице на фондацията и за това, че съм по някакъв начин обвързана не само с самата фондация, въобще с проблемите на нашето общество. Пък на мен ми допадна да бъда заедно, да работим заедно с И аз мога, защото те представят проблема на децата по един приятен и хубав начин, т.е. чрез музика. И по този начин може да се достигне страшно много хора за това да чуят проблема на децата. Тази кауза винаги ме е вълнувала и ме е интересувала, така че това беше една нормална крачка да направя, тъй като и Руд съвсем отскоро стана лице на И аз мога, затова веднъж И аз мога ме поканиха в офиса и казаха: Тони, защо не направиш с Руд тази песен, която всъщност Break of Day аз се изпълнявам от доста време, тъй като имах правата, само аудиоправата за песента. И така, влезнахме в студио, направихме парчето по много бърз и лесен и хубав начин. Въобще целият проект мина по този начин и общо взето това е във връзка с това, че благотворителността е нещо, което е свързано с всеки артист. Би трябвало. Руд е една от талантливите млади български певици. Много талантлива, да. Има в момента доста голям успех. В Холандия тя записва следващия си албум и доколкото знам, този албум ще излезе извън рамките на Европа. Говори се за Азия. Така че ето една хубава реклама правя за нея, защото тя си заслужава. Наистина е много талантлива певица. Казахме, че песента се казва Break of Day, което означава на зазоряване, нали така? Точно така. Което малко ми напомня за втория филм от поредицата Здрач, който се казваше Зазоряване и е доста модерен. Така, хората го харесват. Надали сте черпили идеи от там? Не, но аз съм фенка на Здрач по принцип, въпреки че много от моите приятели малко така насмешка гледат на това, тъй като така са по-зряли хора, но аз си мисля, че Здрач е и не само за младежи, но и за по-зряли хора. Така че допада ми концепцията на
на този тип кино, без кървища, без нагледно показване на разни на вампирство, да, на ухапване и така. Първа серия специално много ми допада. Но не е смисъл не е взимано като идея, тъй като идеята за куклите, между другото ми казаха, има различни мнения, нали, но Адриана Янкулова, която е режисьорката, цялостната концепция и идея е нейна и много хора го намират клипа за доста такъв dark, много тъмен и малко странен и страшен. Ами то по принцип много хора смятат този тип кукли за малко страшно. Да. Когато човек е във визията на кукла, въобще когато човек е неподвижен по този начин изглежда малко. Въпреки че страшно. Като цяло на мене концепцията в началото също малко ме притесни, нали, как ще изглежда, защото ти знаеш, нещата, които аз съм правила, са винаги по-позитивни и някакси по-светли от страна на да кажем позитивни, да няма такива някакви страшни, неприятни моменти. И затова си мисля, че е малко на ръба, да кажем, че е на ръба клипа. Можеше да е по-тъмно. Да, можеше и да е по-дарк. Но оператора Петко Лунгов наистина ме изуми с гледната си точка. Въобще двамата са невероятен екип с Ади и наистина постигнаха това, което целяха. Тук искам да спомена хора, които не случайно искам да спомена абсолютно всички хора, защото всички тези хора участваха в реализирането на проекта Break of Day заедно с И аз мога. По абсолютно безвъзмездно дариха своя труд за тази кауза. Мога да спомена актьора Борис Георгиев, фотографите Александър Осенски и Микаел Стефанов, също Милатева, която беше дизайнер и представи своето ателие за снимките. И както искам да благодаря на човека, който за мен много тотално промени звучението на оригиналната песен Break of Day. Това е Светлю Къслев, с когото имам намерение да работя и за в бъдеще, тъй като е доста свеж и интересен като идеи. Също искам друг човек, който искам да спомена, е Димитър Митеганчев, който е от Studio Digital Plus, който направи и мастеринга на песента. И още взето наистина много са имената, но мисля, че всеки един от тях заслужава благодарност, тъй като всички дадохме таланта си за този музикален проект Break of Day в подкрепа на И аз мога. Аз мисля, че сега си заслужава и да я пуснем на слушателите. Слушаме Break of Day на Тони Руд, след което ще продължим да си говорим. Pop-up.
lately. Been a little too scared to make me take a stand, a chance to maybe let this chemical charm in safely. Just a little too tired, baby. It's a little too late to bring it up. And the weary dark of night, between black and white, is 1,000 shades of gray. I'm not giving up, but I need a little love. Oh, oh. Save it for the break of day. So bring it up, and the weary dark of night, between black and white, is 1,000 shades of gray. I'm not giving up, but I need a little love. Save it for the break of day. Чухме Break of Day, песен на Тони и Рут. Тони гостува тази седмица тук в предаването Pop Top. Тони, харесва ли ти някои от младите таланти, които сега се появиха от музикалните формати, направиха дебютните си песни, някои даже вече втори песни и клипове правят? Следиш ли въобще? Да, следя, интересуваме, защото аз имам едно мнение по отношение, въпреки че не става въпрос за абсолютно всички изпълнители, които излизат от такива формати музикални, но като цяло, за да един артист да бъде завършен, според мен му трябва да измине един по-различен път. Въпреки че казвам, че винаги има изключение. Едно от изключенията е Дивна, която наистина просто тя е артист. То се вижда, че тя е артист по отношение на пеенето, по отношение на вкуса за това как записва нещата. Въобще много съм възхитена от нея. Това е може би от младите, и Рут, разбира се, от младите, които ми допадат. Ами това е за сега. Би ли приела, например, да си жури в музикален реалити формат? Въобще как ти се струва да оценяваш? Много трудно. Според мен е много трудно, защото това е много субективно, но тъй като на мен лично тези реалити са ми интересни, тъй като е свързано с музика и аз гледах и X Factor, и Music Idol. Допада ми, да. Може би бих се включила в такъв формат, особено като X Factor, ако мога аз и да помагам по отношение на пеенето и като преподавател, тъй като аз за известно време другото нещо, което правих в една съвсем млада школа за таланти, дори тук мога да отворя една скоба. Един от талантите, училище за таланти, в който преподавах, беше и Моисей. От Ангел Моисей. Да. Така че на мене това би ми било много интересно, защото това е също така част от моята професия, тъй като преподавах и ще ми бъде интересно и любопитно да мога да се занимавам наистина с деца, които и може да не са деца, може и да са на моята възраст, които са талантливи, наистина. Харесва ти да се занимаваш с преподавателска дейност? Ако са талантливи. Да, защото ми се е случвало да не работя с талантливи деца и на мен ми е много трудно да работя по този начин. За съжаление, в частните школи често се случва Случва се, да. Но давам всичко от себе си, разбира се. Добре, според теб какво трябва на българската музика в момента, за да продължава да се развива, да става все по-популярна? Да, това, което си коментирахме, освен това, причината да бъде поднесена много българска поп-музика и хип-хоп, поп-музика, популярна музика, разбирам и включваме и рок, и рап, и хип-хоп, така, без поп-фолк, разбира се, защото те имат друга аудитория и друга телевизия. Просто това, което си коментирахме, много ми се иска да бъдат създавани други музикални телевизии, които да излъчват клиповете ни. Българска музика. Да, защото това липсва. Според мен, ако се направи поне още една популярна музикална телевизия, както беше ММ, мисля, че първо ще се отсеят ненужните, ще се отсеят онези, които не са чак толкова добри, защото има и такива, и ще се пускат наистина хубавите неща,
които за съжаление ние правиме клипове и те остават ей така в кошовете. А е жалко, сега, поне защото... в интернет доста се гледат. Да, това е при нас спасението и интернет в момента. Но пък събират много гледания. Събират много. По 3 милиона. Да, аз мога да... Така, не че искам че искам да похваля клипа на Адриана и на целия екип, който направихме, но ние буквално за 2 дена и половина, 3 направихме около 5000 гледания. Mm-hmm. За съвсем кратко време, нали. Това дори си спомним, че и с всичко било на сън не се случваше. Въпреки, че тогава не се използваше и толкова интернет. Да, но въпреки всичко, на района, на който сме в България, за 2 дена и половина, 5000 и нещо гледания беше много, много добър старт. И се надявам така да продължи. И ето, ако имаше една сцена такава музикална, на която да може да се пускат тези клипове, нали, ще бъде добре. Добре, в края вече сме на интервюто. Да пожелаеш нещо на слушателите или да добавиш, ако искаш, нещо, което сме изпуснали? Нека наистина да правят всичко възможно за да намират и да слушат хубава българска музика, да се научат на тази българска поп-култура, която напоследък липсва в България.